Правителството одобри проект на закон за изменение и допълнение на наказателния кодекс. С него се криминализира производството и разпространението на неразрешени и фалшиви продукти за растителна защита. Предведено е наказание до 4 години лишаване от свобода и глоба от 2 до 4 хиляди лева за пренасене на продукти за растителна защита през границата на страната, когато извършеното не представлява маловажен случай и е в нарушение на установения ред. През последните години в практиката се наблюдава зачестяване на случаите на нелегален внос и разпространение в страната на неразрешени и фалшиви продукти за растителна защита. Тези продукти съдържат забранени за употреба в Европейския съюз и в България субстанции, които са опасни за здравето и живота на хората, животните, пчелите и имат дългосрочно негативни последици за околната среда, пише в мотивите към проекта.